Искаш да инвестираш в жилище с цел даване под наем. Чудиш се в кой квартал да го купиш, какъв точно имот да купиш, какъв вид строителство и като цяло колко пари да очакваш като наем и доход от него. Остани до края на видеото, за да разбереш. Здравейте! В това видео ще си говорим как точно да направим най-разумната инвестиция в жилище с цел даване под наем и какъв характер да бъде то. Много е важно, когато говорим за инвестиция в недвижим имот, да вземем два критерия предвид. Годишна доходност от наем и естествения ръст на цените на самите имоти, а именно капиталовия ръст на имота, който ще закупи. Когато говорим за максимална годишна доходност от наем, има по-подходящи типове жилища и квартали, които могат да докарат до 5-7% годишна доходност от наем. А когато говорим обаче, че за нас е по-ценно да се инвестира в имот, който самият той с годините става по-скъп и изпреварва темповете на растеж за София, то тогава трябва да се насочим към други части на града, които могат да ни осигурят именно този капиталов ръст. Това са двете основни стратегии, които ние съветваме нашите клиенти, когато дойдат за консултация къде да инвестират следващите възможни средства, които са предвидели за това. Ако приемем, че за нас е по-важно имотът през годините да запази водещите си позиции, да става все по-скъп с всяка изминала година, то идеалният център, няма да изненадам никой като кажа, че идеалният център е именно мястото, където препоръчваме да се инвестират в жилище, независимо дали с цел даване под наем или с цел за лично ползване. Винаги жилищата, колкото са по-близко до центъра, толкова по-скъпи са, съответно и толкова по-бързо им се покачва цената спрямо тези в крайните квартали. Като казвам идеален център за София, имам предвид локациите, които са около НДК, Народното събрание, Народния театър, Дондуков. Тази част малко по-изместена от стария идеален център, за който масово хората си мислят, че е Лъвов мост или Централна гара. Това, за съжаление, отдавна се измести като посока и тръгна малко по-на юг, към по-южните квартали, се води вече доста по-класен тип заобикаляща среда и имоти съответно. Като говорим за скъпи квартали и части на града, естествено продължение на идеалния център е именно Лозенец. Той е квартал, който отново поддържа високи нива на жилищата, но и неговите цени растат доста по-бързо, отколкото растат примерно в Люлин и Обеля. Какво имам предвид? Ако закупите един апартамент в Лозенец за хикс пари тази година, и за неговата стойност ще се увеличава с по-бързи темпове спрямо един апартамент, независимо от същия калибър в Люлин или в Обеля. Просто защото е по-ограничено като пространство, по-малко се строи, респективно и самия имидж на имота играе още по-голяма роля и цените просто поддържат по-високи темпове и по-бързо може да се реализира печалба при една евентуална продажба на този имот. По-високата цена на покупка на имота обаче води до по-ниска годишна доходност от наем. Казвам годишна доходност, защото това е съотношението на наема към цената, на която сте купили имота. Генерално, разбира се, наемите в центъра, в Лозенец, в южните квартали са най-високите за града, но и покупната цена, на която ще вземете жилището, съответно също е висока. Така че когато говорим за годишна доходност, имаме предвид пропорцията наем върху цена на покупка на имота. В тези райони съответно е по-ниска, но пак казвам, може да реализирате по-голяма печалба при евентуалната му продажба. Ако се насочим към другия тип стратегия, а именно годишна доходност да ни е максимално висока за София, то ние трябва да се насочим към квартали като Студентски град и Младост. Защо? Започвам с Младост. Това е квартал, който до преди 10 на години се водеше краен квартал, съответно цените му на самите жилища още са доста по-ниски от тези, които са в примерно в Лозенец, Стрелбище и Иван Вазов. Тоест цялата покупна цена на имота е по-ниска, но пък наемите държат добри нива, тъй като Младост като квартал се развива доста добре, особено с новопостроения бизнес парк и метрото, все повече линии, все повече метростанции се откриват в тази посока.
и това покачва цената на наемите, тъй като става все по-уреден център, даже Младост се води като вторичен център в София, тъй като е самодостатъчен. Хората, които са си там, имат всичко необходимо, дори не се налага да слизат до центъра на града. Така че Младост сам по себе си в момента се развива много в положителна посока, което води до по-високи наеми, но води до по-високи наеми по-бързо, отколкото води до по-висока цена на самите имоти. И ако някой преследва целта на висока годишна доходност, то Младост е един от добрите варианти да направи това. Там, където може да постигнете най-висока доходност, е именно Студентски град, колкото и странно да звучи. Студентски град прелива от ново строителство, но въпреки това там може да постигнете най-добрата доходност на годишна база от наеми, а именно ние сме регистрирали за някои наши обекти 7% и нагоре. Тоест, там може да закупите малко апартаментче, буксониера, като за общежитие за един човек. Съответно цената на този имот ще е доста ниска, обаче заради големия наплив на студенти, които идват в София да учат, и множеството университети, които са в близост, разбира се, то не случайно се нарича Студентски град като квартал, ви позволява да поддържате едни доста добри нива на наемите на квадратен метър. Тоест, вие сте инвестирали в малко жилище, цената обаче е по-висока от средната, защото вие предлагате на един наемател самостоятелно жилище. Тоест, изборът на един наемател е държавно общежитие, където се делят една стая, делят двама или трима, или също малко повече пари, самостоятелно, макар и малко, самостоятелно жилище. Разбира се, той ще предпочете вашето жилище пред държавното общежитие и по този начин вие генерирате много висока доходност на годишна база от инвестираните средства в едно малка квартирка в Студентски град, ново строителство. Това, което като зачекнах студенти, искам да допълня, е с така наречения, то не е квартал, то даже е, съвкупност от няколко части на различни квартали, но така наречената област Медицинска академия, тя е близост до ВМА и обхваща части от Иван Вазов, Бели Брези, Хиподрума. Изобщо района около ВМА и Пирогов е изключително атрактивен за гръцки студенти, които са дошли да учат медицина в София. Те съответно са с доходи от родителите най-често, т.е. за тях наемът се разглежда в евро и са много по-склонни да дадат повече пари за жилище под наем, отколкото е, разбира се, нашия стандарт. В това няма нищо изненадващо, но е хубаво да се отбележи, че този район също е подходящ за инвестиция, тъй като просто гръцките студенти предпочитат да им е близко, предпочитат да им е удобно и са склонни да платят за това малко повече. Просто защото стандарта между двете държави е различен и за тях нашето малко повече, за тях не е толкова голяма разлика. Там обаче е доста ограничено като район, като възможности за покупка. Доста рядко изпада изгоден имот там, но при едно проучване и, при една ясна цел, е хубаво човек има възможност човек да си намери нещо изгодно и съответно за Медицинска академия важи, може би, той като квартал е може би нещо средно между двете стратегии, тъй като и цената му на покупка ще е сравнително висока, няма да е от най-високите, няма да е като в центъра или в Лозенец, но ще бъде пак от високите. От друга страна пък найма също ще е доста в горните нива за самия град, така че там Медицинска академия изглежда като един баланс между двете стратегии, ако не сте сигурни коя точно цел искате да преследвате. Моят съвет е, когато тръгнете да купувате жилище с цел даване под наем, ясно да си определите вашата цел. Не просто да купим изгоден имот. Изгодни имоти има на различни места, но ако сте тръгнали да го купувате инвестиционно, изберете коя стратегия е по-водеща за вас и се ориентирайте именно към тази стратегия, защото когато говорим за инвестиция, освен мястото, много е важно и какъв вид строителство ще вземете, какъв вид имот ще вземете и всичко това дава една комплексна представа за това дали ще бъде успешна вашата инвестиция или не. Поне ние така съветваме нашите клиенти, така водим нашите консултации и когато говорим къде да се инвестира, винаги се тръгва от бюджета
и от целта, която се преследва. Ако имате за цел по-краткосрочно, т.е. да изтествате варианта с отдаването под наем в следващите 2-3 години, аз ви съветвам да купите някъде, където е по-бюджетно и да гоните максимално висока доходност. Ако купувате имота с план дългосрочно да ви се запазят парите под формата на имот и респективно през това време да си получавате наем, то аз ви съветвам тогава да си купите в някой по-скъп квартал, просто защото след 10 или 15 години, когато се наложи да продадете това жилище, то ще е поскъпно значително повече спрямо останалите. Всичко това е личен избор, няма правилно и грешно, просто е важно да знаете какво правите, защо го правите и когато тръгнете по един път, да сте целеустремени, целенасочени точно към това, за да може да ви излезе положителния развой от инвестицията. Да може да сте изкарали максимално от направената инвестиция. Ако имате въпроси, може да ги оставите долу в коментарите, ще отговорим на всичко, което е неясно. Допълнително може да направим и видео за видовете строителство, къде и как да инвестираме и защо в някои квартали е по-добре да се инвестира в панелни блокове, колкото и чудно да звучи, защо в някои квартали е по-добре в ново строителство или къде по-точно да заложим на стара изпитана тухла. Аз съм Елена Евдокимов и ще ви очаквам следващия път в нашия канал отново.